Здравейте, аз съм Shadow Hex и както виждате днес играме The Impossible Quiz. Преди време няколко човека предложиха тази игра и в момента, понеже се чудех на какво да снимам, просто си казах, the fuck, нека пробваме. Така, има инструкция, има някакъв прости, няма да четем директно, започваме. Знам, че играта е много кофти, играл съм я преди много време и нищо не помня. How many holes in a pole? Отде да знам. Познах добре. Кеда матчбокс. Yes. Добре, значи... 4, така. Какво е това? Чакай, това е наобратно. Answer this question backwards. Окей. Click the answer. Put the mouse on here. Добре. Next question. Onion. Шаут, това всеки го знае. Или някако не знае, това са по-малките такива... на лука, по-малки лукчета, деца. The answer is really big. Значи това трябва да е? Или това? Едно, двете. Това безкрайност, това е голямо. Аааа! Фо? The answer is really big. Of swamp бе, много ясно. Search. No chance. No way. No. Try me next question. No. No. Добре, къде може да е това? Колко да търся? Fuck. No. Хора. No way. Keep looking. No chance. Хикс. Fuck. А! Фо! Не трябва ли да е това, бе? Леле, мале. Добре. Колко ти да търся, като гледа няма да го намеря. А! Не. Fuck! Отказвам се. Не! Къде си? Yes! Най-накрая. What was the answer to question 2? Това беше. Фо, това беше, бе! Ето, това беше. Тук що го минах. Как бе, не беше това, това измама? Choose food. Та, да, кое може да става за храна? Това измама, бе! What the fuck? What follows December, Фо? Ето така, бе, what the fuck? А question mark го има. Кво? Това нямаше никаква лойка. Click on the... what sound does a bell make? Whoop, flank, from... Bling, bling... Е, това прави, бе! В танк. Да, точно. What can you put in a bucket to make it lighter? Торч? Добре. Нейх... Уини. Това е ком. И? Не трябва... Такова ли трябва да напиша? Бдинг! Фо! Това е, бе! Ужас! Тия са измамници! Добре. Само това не съм отговорил, сега оставай да не това направо се фърлям. Добре. За бога, сериозно ли? Чакайте малко. Тук има нещо грешка. Няма така... Ау! Ето го... Стоп. Стоп какво? Добре, поне го познахме. Добре, това си го видях в нета, защото няма кой да помни как се отстояваше бугито. Даваме на там, deal or no deal. Deal. Добре, no deal. За бога! Защо? Добре, време малко за онче-бонче. Тие двете ги изгърмяхме, остава това. Или това. Или това. Или това. Бум. А!
Да, да ми още едно такова. Watch carefully. Какво? Ти пресеятна, видяхте. The choice is yours. Plus one life. Escape. Plus one skip. Hey, what the fuck? Стига бе! Save changes to untitled. Окей. Cancel. Това ме садна на макс. Добре. Дадохме yes my и cancel. Брен. Holy shit. Добре, браво. Какво? Клик. Клик да. V in lives. О, добре. How do you kill a werewolf? With a shoe polish. Fuck. Да знам как да убием. Скипаме. Which of these place names doesn't exist? Не ми се гугълваш, иначе щях да видя. I hope you've been paying attention to the question numbers. Uh-oh. 26-ти беше, нали? Ей, то беше 26-ти факт, даже ме върна назад, значи това трябва да е... А! Как така, бе? А, значи трябва да отидем на там. What is this? Крил? Sad face. Добре. Остана това и това. What? Добре. What flavor is cardboard? Skip this. Добре. Don't touch. Не трябва. Бра. Ние сме прота. Уф. Wolf. Wolf. Три пъти го казвам. What are the main ingredients of shampoo? What the fuck? Откъде е разработ? Какво да варен шампуана? Ужас бе! How many letters in his hand? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет. Какво? Как бе, девеца? Това е тотална измама. Добре, трябва да са 7. Ако не са 7, просто... Oh my god. Elephants don't like mice. И? Какво? Трябва ли нещо да стане? Добре. If you press this button, it's game over. Oh my god. What do you call a wingless fly? A flap awoke. Jason! Awoke. Oh my god. Can you get this question wrong? Oh my god! No way! Браво е! Mary Rose sat on a pin. Holy crap, това не го знам. Не знам! Просто... Спокойно бе. О мага, не искам да губя! What is the answer to life, the universe and everything? Hint, it's 42. 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 20, 30, 40, 42. Браво е! Bridge makes everyone... Gay! Да, ама не.
Еми хора, до тук ще приключвам с тази игра, понеже направо се оттекчавам вече, не знам, просто това ми извади акъла. Та надявам се да ви хареса клипа, ако е така, може да го харесате, да оставите по ни коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Будете як с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!